Продължаваме разговора с доцент Григор Сарийски от Икономическия институт на Българската академия на науките. Доцент Сарийски, говорим икономика, развитие на малък, среден бизнес. Обаче, ако не се справим с демографския проблем, какво правим? Много сте прав, господин Колев. Това е така един извод, до който достигнаха унгарците, може би първи в Европейския съюз, че ако не могат да създадат едно младо, здраво, трудоспособно население, нали, едно здраво поколение, просто няма как да въртат икономика. Защото нито ще има кой да потребява, нито ще има кой да го произвежда това нещо. И фактически една територия започва постепенно да става, нали, една страна започва да става територия. Някой сигурно има интерес да е така при нас. За съжаление, нещата стоят точно така при нас, като това е един процес, който наблюдаваме от десетилетия насам. Значи, вижте, ключа за този процес стои в основата на капитализма. Нали знаете, един от класическите философии е казал, че най-ценният ресурс на капитализма това са тапанарите. Значи, вие не можете да накарате един човек да ви се води по свирката, ако не можете да го затъпите. Ако той е образован, точно ако така, той е интелигентен. Ако образован, интелигентен, много трудно ще го накарате да ви играе по гайдата. Нали, интелигентният човек знае какво иска. Интелигентният човек има морал. Него не можеш да го накараш просто да речеме заради някой лев допълнително отгоре, да си така да си задраска предразсъдъците, убежденията и така нататък. Докато за да имате една развита капиталистическа система, на вас ви трябва една маса, нали, както ги нарича един френски философ, атомизирана тълпа. Тоест нещо, което вие много лесно може да управлявате. Значи, представете си, ако имате един бетонен блок, бетонният блок много трудно може да го разбиете. Ако извадите цимента от този бетонен блок, което е свързващото вещество, вие много лесно може да манипулирате пяска, да го направите каквото си искате. Това е един процес, който тече в България, не само в България, от доста години. Значи, чрез постепенното челгизиране на младото поколение, чрез така влошаването на качеството на образованието, нали, чрез намаляването на стимулите да се задържат в родните си места и в България въобще, постепенно се получава именно една такава аморфна маса, която много лесно може да се откаже от своята принадлежност. Понеже сега говорим непрекъснато за туризъм, за проблеми с хората, които трябва да дойдат, как ще бъдат посрещани, на мен ми попадна едно много интересно изречение на Жак Атали, френски политически съветник и анализатор. Искам да ви го прочета. Генерал Де Гол. Да, трябва да имаме куража да си признаем, че старомодният туризъм е свършено. Това е факт, дори ако много хора отказват да го приемат. За в бъдеще туризмът ще принадлежи на богатите или на късметлиите. Ами, значи, мисля, че цитирате отказ от една негова книга «Кратка история на бъдещето». Тя през 2010-2011 година беше издадена, в която говори за едно бъдеще. Написано е много отдавна, колко... Да, това са възгледите на Жак Атали. Той има доста трудове, доста книги е публикувал, нали, в които изповядва възгледите си. Между другото, създаването на тази аморфна маса е една от идеите, които проповядва именно Жак Атали. Като казва, че пречките за създаването на тази аморфна маса до голяма степен ще бъдат националните държави и църквите, тъй като те са тези, които ще се противопоставят на такива неща, като инцеста, като евтаназията, нали, като разрушаването на националните граници. Книгата е от 2011 сега се спомня, значи по трасета. Единственото какъв място, економически подем и растеж ще имаме, ако не преодолеем това препятствие? Кое препятствие? Църквите? Значи, единственото място, което... Не, по принцип, демографския срив. Демографския срив. Който включва всичко. Значи, вижте, за да може така човек да има живец, въобще да се вкопчи в този свят, на него му трябва някаква система от убеждения. Нали, знаете, пирамидата на Масло, нали, на върха на тази пирамида стои себереализацията. Вие не може да имате себереализация и утвърждаване, ако нямате някаква система от убеждения, ако нямате морални ценности. Тоест, потребителя, за него върха на пирамидата просто липса, него го няма. Това е човек, който не се е вкопчил в този свят и за него на практика е все едно дали ще бъде жив или не. За него живота е приравнен на съществуване. И това е един процес, който върви въобще в западния свят от доста години насам. Вие може да видите това, което се получава в момента в Европа. Нали, онази идея на Европа, онази жива Европа, Европа, която е давала нали, технология и култура на цял свят, в момента става единствено приемник на мигранти. Едно политическо лице от Швеция, не отдавна, когато говореха за шведската култура, каза каква шведска култура? Нашата култура се е донесли мигрантите, ние наша собствена култура нямаме. Просто нашата култура не интересува. Шведския фолклор въобще не ни засяга.
Та в този смисъл, нали, това застаряване на Европа и това, този постепенен опадък е нещо, което виждаме от десетилетия насам и, нали, това води на практика до смъртта на обществото, на това западно развито общество, което, за което говорим в момента. Така че, ако искате по някакъв начин да го съживите, нали, единственият начин е постепенно да можете да създавате дух, онзи европейски дух, който нали, е изградил модерната Европа, такава, която се е виждали, да речем, европейците от 60-те, 70-те години и малко по-рано. Нали, онази някогашна Европа, която успява да стане лидер на, на света. Нали, ако се върнете назад в историята на капитализма, ще видите, че, да речем, един от предишните цикли на капиталистическо натрупване била Великобритания. Нали, също в един от циклите на капиталистическо натрупване по-рано е била, да, да речем, Генуа, била е Венеция. Нали, т.е. все такива европейски центрове, които са успели да дадат нещо на света. Манчестер, така, така всички просто, не, нали, тази, футболния отбор. Тази хегемония постепенно започва да отпада. Нали, центъра беше изместен, нали, след края на Втората световна война. Ама и ние имахме такива. Защо Габро, на Габрово, например, казваха българския Манчестер? Значи, ако говорим наистина на, на по-малки мащаби, нали, защото едно е да говорите за световен хегемон, друго е да, да говорите за местни хегемони. Нали, ако се върнем малко по-назад в историята, нали, в, да речем, през 19 век, за България са казвали, че края на 19-ти, началото на 20-ти, че България, българите са просаците. Българите, да, са просаците тук на Балканите. Но постепенно този дух е отишъл в небитието. Нали, да речем, като говорим за, за началото на 20 век, тогава знаете, че когато България обяви война, нали, въобще когато България е влизала във война, имало много доброволци, които се връщали от чужбина. Отишъла някъде в чужбина, направила си някакъв малък бизнес, но се отказва от малкия си бизнес, всичко само и само да може да защити родината си. Този дух въобще си е отишъл, нали, не само в България, а въобще от цивилизования свят. Това е нещото, което води до разрушаването на тези социални спойки. А когато нямате едно развито общество, естествено не може да говорите за никаква развита икономика, не може да говорите за нови изобретения. Добре. Само направете, извинявайте, едно, да, сравнение. Онзи така новаторски изобретателски дух, който е имало, да речем, 50-те, 60-те, 70-те години, нали, така наречените Ледран Глориоз, така 30-те години на възстановяване след Втората световна война, нали, този дух тотално е отишъл в небитието. Не се виждат никакви съществени нововведения, никакви качествени скокове. Направете сравнение за онези години, за които говорим, 50-те и 60-те години, качествените скокове в новите технологии и това, което виждаме в момента. Нали, неведнъж сме го давали за пример, че това, което прави в момента Европейската космическа агенция, е да се опита да направи условия, да речем, за хора, които са с непълноценна физика, така че да могат да бъдат астронавти. Но това не е нещо, което ще ви донесе качествен скок, нито ще ви помогне да имате някакъв по-добър живот. В, да, този смисъл има много какво да се навакси и преди всичко, нали, разковничето е тук. Да, но ние като че ли се опитваме то да не е тук, да е на друго място. Ами, значи, ние много често измерваме ефектите в пари. Проблемът е, че когато ги измерваме в пари, т.е. когато пропускаме така наречения goodwill, активите, които не могат да бъдат пипнати, измерени, така остойностени, нали, работата просто е загубена. Много трудно може да направите, нали, да подхванете едно ново начинание, още повече някаква нова идея. Защото, да речем, ако се върнете в историята, нали, когато говорим днес за успехите на Китай, ами успехите на Китай тръгват от така наречения голям скок напред, който първоначално е един голям провал, но постепенно Китай започват да налагат своята, нали, своята икономика, своята култура, своето развитие, нали, своите проекти на цял свят. Много интересна новина срещнах, че повече от 5 милиона души са станали милионери през 2020 година, въпреки пандемията. Ами, богатите ще станат все по-богати, а бедните ще загубят и това, що имат. Значи, една статистика мога да ви дам, че примерно компанията Amazon миналата година, благодарение именно на тази пандемия, това, че хората започват да купуват все повече и повече стоки по интернет, компанията Amazon тук в европейското си поделение е реализирала 44 милиарда приходи. От тези приходи познайте колко ми я печалват. Минус 1,3. Компанията Amazon тук в Европа е декларирала загуба на стоеност 1,3 милиарда. Именно поради тази причина компанията Amazon не е платила данъци. Това се нарича данъчно планиране и благодарение на техните консултанти, включително и данъчни, те успяват да избегнат плащането на данъци. И това не е само Amazon. Всички милионери, всички, да, всички милионери, значи, ако направите сметка за тези, които са свръхбогатите в света, ще видите, че средната данъчна ставка от порядъка на около 3,5% върху техните приходи. А ако направите едно сравнение с така средния американец, да речем, тъй като та имат, за разлика от нас, прогресивно подоходно облагане, ако спечелите над 650 000 долара за една година, хазната идва и ви прибира 37% от тях. Тоест, средния американец плаща 37%, свръхбогатия плаща 3,5%.
Това е начинът, по който милионера става милиардер. И между другото, има една инициатива, която, с която, даже няколко са инициативите, с които се опитват по някакъв начин да тушират тази социална несправедливост. Едната от инициативите на G7, в рамките на G7, точно въвеждането на глобален корпоративен данък, точно така. Отделен на въпроса до какво ще доведе, защото нали, глобален корпоративен данък от порядъка на 15%, при положение, че имате страни, в които този данък е 25% и по-висок, нали, ефектът ще бъде много спорен. И втората инициатива е да речем сега в Америка се осъжда облагането на активите на свръхбогатите с така наречения патриотичен данък. Тоест няма значение какво сте спечелили и колко е печалбата. Сега ще ви чуят някои кандидати за, за парламента. България ще го използва. Не може да стане поради простата причина. Вие виждате, че дори червените партии флиртуват и се заиграват с компаниите, като поемат ангажимент, че няма да им променят данъците. Тоест правят точно обратното на това, което е правило развитие за Плосък данък, понеже за него се говори много. Ами, когато говорим за икономическо развитие, страните, които са най-добре развити, са онези, в които няма плосък данък. Нали, това са страните на севера. Нали, Швеция, Финландия, да. Дания и така нататък. Това е страни, в които имате прогресивно подоходно облагане. Сега да се върнем към темата, която, с която завършихме. Казахме, че 60 милиарда са под дюшека. Вие ме поправихте 64 милиарда. Само домакинствата от фирмите има още 33, т.е. милиардите са почти 100 вече. 100 милиарда. Да. Защо богатащите напоследък са започнали масово да стеглят спестяванията? Ами, значи, спестяванията са първите, които ще бъдат ударени в период на криза. Това е първото. И второто, никой не е станал богат, като си е кътал парите в дюшеки и в бурканите в мазето. Значи, парите са пари, парите са капитал. Не, парите в банката не работят. Значи, парите в банката, те дори, спомня си за един много хубав съвет, който един приятел на Доналд Тръмп му е дал, нали, в ранните му години, нали, по пътя му към големия бизнес. Значи, той му е казал така: Доналд, никога не инвестири в нещо, което яде, докато ти спиш. А парите в банката правят точно това. Докато вие си лягате да спите, те ви ядат една такса, ядат ви комисионна, инфлацията постепенно ви яде от тези пари. Тоест, дори и в номинално изражение, вече при някои от влоговете имате отрицателна доходност. Само като платите таксите и комисионните, нали, за добър ден, за довиждане и за преброяване, вие взимате по-малко от това, което сте вложили. Това първо. И второ, за да можете да получите някаква добавена стоеност към вашите активи, вие трябва наистина да ги превърнете в някакви доходоносни активи. Тоест, това могат да бъдат недвижими имоти, това могат да бъдат акции, нали, естествено това са финансовите активи. Това е втората загниваща фаза на цикъла на капитализма. Защото когато нямате достатъчно добра рентабилност от производствена активност, вие започвате да играете в финансовите пазари. Не случайно големите компании, такива като General Motors, Renault и така нататък, всяка втора или трета година приходите от финансови операции превишават тези, които те имат от производствена дейност. Нали, причината е точно тази. Рентабилността на производствената дейност става все по-малка и по-малка. Закона за намаляваща пределна възвръщаемост. Нали, именно поради тази причина те насочат по-голям дял от своите дейности именно към спекулации на финансовите пазари. В условията, в които имате активно печатане на пари и съответно това води до наливането на все по-големи и по-големи суми на борсата, съвсем естествено е, че това води до нарастване на цените на финансовите активи. Така че ако вие държите парите си в банките, няма как да спечелите от този интензивен ръст на финансовите активи. Това първо. И второ, ако държите парите си в банка, а не да речем в недвижим имот, няма да спечелите от покачването на цената на този имот. Така че това е, така да се каже, спектакъл, който игра много пъти. Спомнете си. Понеже говорим за бизнес, да ви кажа една новина, вие може би я знаете. Бившият софтуерен предприемач Джон Макафи, създателят на антивирусната програма, е намерен мъртъв в затворническата си килия в Барселона, само часове, след като испански съд е одобрил. Спестила $1 милион от данъци. $1 милион е забравил да ги декларира. Значи, много ще ми бъде интересно да направя сравнение тук, да речем, с приходите на някой начални смяна в някои от митниците. Или пък да речем с някой кълче злато, да не казвам. Нито едно от обвиненията обаче не било свързано с софтуерната компания, която той притежава. Ами да, просто това са укрити данъци. Значи, вижте, за да може да имате една работеща система, трябва да знаете, че имате неизбежност на данъчното облагане.
Тоест, че ако вие скриете някой лев и не го декларирате, тоест, ако не си прикриете неплащането на данъци по някакъв законен легален път, това означава, че данъчните ще ви погнат. Тук може да го направите, нали, буквално както си поискате. Това е причината, поради която в България се говори за огромен дял на сивата икономика. Просто тук недекларираните приходи, за тях няма неотменна санкция. И това е причината, поради която има толкова пари малко приходи на бюджет. Както се казва. Пари на чекмедже, точно така, и това води до, нали, до по-малко приходи в хазната, до по-малко разходи за пенсии, въобще всичките онези разходи, които са свързани с така наречените социални разходи. Нали, съвсем естествено е, като имате по-малко декларирани приходи и по-малко приходи в хазната, съвсем естествено е, че това предопределя ниското ниво на тези приходи. Едно сравнение може да направите, да речеме съпоставката между средната работна заплата в последната година преди да се пенсионирате и средната пенсия, която получавате в първата година, когато се пенсионирате, разликата е 3 пъти в България, почти. В страни, да речеме, като Австрия, като Испания, като Италия, там от порядъка на около 1/3. Тоест, вие не падате от толкова високо. Държавата се грижи за вас, като ви осигурява един почтен доход. Добре, в България разликата е огромна, именно поради тази причина. Остава ни малко време. Аз искам да поговорим и за нашите пари, личните пари, защото много хора в момента се колебаят. Какви ли не слухове вървят? Дали да си държим тези пари, които имаме, макар и не много, в евро, друга валута или в левове? Какво трябва да се направи според вас, за да се съхранят и малкото пари, които имат част от хората? Защото малките пък, доколкото разбрах от вас, малките депозитите се топят най-бързо. Всички депозити се топят бързо. Значи, независимо какъв ще бъде депозита, ако вие вкарате парите по една разплащателна сметка, нали, там ще имате най-бързо топене. Ако ви вкарате в 36-месечен депозит, там ще вземете някаква номинална лихва, но пак там ще ви ги изяде инфлацията, защото с разплащателна сметка може да се разпоредите веднага, а с срочен депозит не толкова бързо. Нали, въпросът ви, доколкото разбираме, е свързан с голямата неяснота относно курса на българския лев при присъединяването, евентуалното присъединяване към еврозоната. Значи, с две думи мога да кажа, че най-сигурният вариант е да си разпределите спестяванията на две. Държите половината в лева, половината в евро, тъй като има натиск в двете посоки. Както за обезценка на лева, така и за неговата револоризация, т.е. изкарването му на едно по-високо ниво, колкото е в момента. Големия проблем обаче какъв е? Ние въобще не сме наясно със съдбата на еврозоната. Веднага мога да ви дам един пример. Помните ли, че миналата година, нали, буквално преди една година, май 2020 година, Германския конституционен съд излезе с едно решение, с което забрани на Deutsche Bundesbank да играе по свирката на Европейската централна банка. Тоест, това означава, че един от ключовите играчи в сферата на централните банки в еврозоната започва да играе соло. Нали? Yeah. Това е решение на Германския конституционен съд. И поради тази причина Европейската комисия, сега буквално преди няколко седмици на новината, излезе с контрамярка. Европейската комисия наложи санкция върху това решение на Германския конституционен съд и каза, че или Deutsche Bundesbank ще продължава да играе, нали, да работи в рамките на тази хармонизирана политика, или, нали, срока е двумесечен за предизвестие, или ще бъдат наложени парични финансови санкции. А там са милиарди и милиони. А там са много пари, действително. И Германия не е единствената страна, но това е един от ключовите, от двата ключови играча в рамките на еврозоната. Именно поради тази причина аз дълбоко се съмнявам, че бъдещето на еврозоната е такова, каквото го виждаме по книжките и по докладите. Не на последно място, голяма част от предписанията за присъединяването на България към еврозоната са свързани с преодоляване на корупцията, осигуряване на добра бизнес среда, добро управление на държавните предприятия и прочие, са неща, които трудно ще ги направим. Скоро едва ли ще стане. Ами да, тата каза, че ще ми купи колело, ама друг път, както се казва. Не каза кога. Та поради тази причина, нали, мислете за еврозоната, но все пак в една малко по-далечна перспектива и наблюдавайте събитието отблизо. И си харчете българските пари. Точно така. Още нещо. Този разговор ние го провеждаме в четвъртък. За някои страни по света четвъртък е последният работен ден на седмицата. А значи не за всички страни, а за някакви привилегировани, за една привилегирована част от населението в тези страни. Да. Съвсем наскоро беше иницииран един проект в Испания, ако не се лъжа, около 3000 души ще преминат на 4-дневна работна седмица, като тази 4-дневна работна седмица ще бъде финансирана за сметка на техния държавен бюджет. Това е интересното. По-интересното е дали след приключването на повече това финансиране... Повече няма да се интересувам дали ще стане при нас. Повечето проекти спират в момента, в който това финансиране приключва. Сега обаче има и нещо друго. На практика пандемията показа, че много лесно може да се мине не на 4, ами на 3-дневна работна седмица.
Да. Защото, нали, знаете, този сменен режим на работа, на който се премина, половината са в офиса, половината са вкъщи. И тези вкъщи, ако погледнете нивото им на достъп, те нямат достъп нито до мейли, нито до сървъри, до нищо. Де-факто, онези, които са си вкъщи, не абсолютизирам за всички, но поне две трети от хората, които са били в режим на така наречения home office или отдалечен достъп, не са имали пълноценен достъп до работното си място. И въпреки това, както виждате, икономиката, макар и не с тия темпове, които не се иска, но все пак върви. Ама това води до загуба на умения, комуникативни способности и така нататък. Спорно е, господин Колев. Значи съвсем наскоро четах изявление на една IT компания, която каза, че при тях дори напротив ефективността се е повишила. Защото има начин, по който може да наложите един много строг контрол на работния процес, независимо, че той се извършва отдалечено. Нали, просто там се хронометрира всяка една фаза, нали, определя се време, за което да бъде извършена. И следите дали ви върви проекти добре, или не. Добре, 4 работна дневна седмица няма да има скоро при нас. Аз искам да ви благодаря. Следващия път искам да поговорим и за безусловния базов доход, за който много се говори напоследък, да видим докъде ще стигнем. Но сега ви благодаря, защото трябва да излъчим рекламите. Аз ви благодаря за поканата. Благодаря. Успех на вашите зрители.